Здравейте, мили приятели! Тази вечер в нашата програма имаме като пореден въпрос да говорим за духът на пророчеството. Що е духът на пророчеството? Но нека да започнем от това, че в миналата наша беседа ние разгледахме белезите на истинската църква. Един от основните белези на истинската църква е именно духът на пророчеството, т.е. истинската църква трябва да има вътрешно пророческо ръководство. Това е един прекрасен дар, с който Бог осенява своят народ, своята църква. Именно вътрешно пророческо ръководство. Пророческият дар е чудесен атрибут на Божият народ. Можем да кажем, че още преди грехопадението човекът е бил обект на Божията грижа, на Божиите съвети, но след грехопадението се появяват голямата нужда от пророческа дейност. Пророкът е Божий представител пред Божият народ. Пророкът е посредник между Бога и човекът, между Бога и Божият народ. Но как става всъщност това? Как става? Ето, четем в Откровение 1 глава, в Библията, първи и втори стихове. Както всеки път отваряме Библията. Откровението от Исус Христос, което му даде Бог, за да покаже на слугите си онова, което им е да стане скоро. А Христос прати да го яви чрез ангела си на своя слуга Йоан, който възвести Божието Слово и свидетелството Исус Христово и всичко, що е видял. Ето тук всъщност имаме една верига от 5 звена. Откровението, пророческото откровение, произхожда от Бог Отец. Той го поверява на своя син Исус Христос. Христос го дава на своят ангел. Ангелът го предава на пророка, на Йоан. Йоан го представя пред Божият народ. Една верига от 5 звена. Първите 3 звена, Бог Отец, Христос и ангелът, са не паднали в грях същества, докато 4-то и 5-то звено, пророкът и народът, са паднали в грях същества. Така че веригата ще се разкъса между 3-то и 4-то звено. И както научаваме от Евангелието на Йоан, налага се Святия Дух да направи тази връзка. На няколко места в Евангелието от Йоан ние виждаме, че Святия Дух трябваше да поднови тази връзка. И ние четем в Евангелието от Йоан в 14 глава, 26 стих. А Утешителят Святия Дух, който Отец ще изпрати в Мое име, той ще ви научи на всичко, ще ви изложи всичко, което съм казал. Чрез Святия Дух се осъществява връзката и пророкът може наистина да действа от Божие име. Пророкът просто е Божият говорител, Божий посредник между Бога и човека, както казахме. Когато се налага Бог да съобщи нещо много важно за човешкият род, респективно и на църквата, Бог търси подходящ човек, подходящ инструмент. Този подходящ инструмент е всъщност пророкът. В книгата на пророк Амос, в 3 глава, четем в 7 стих точно това. Наистина Господ Яхова няма да направи нищо, без да открие своето намерение на слугите си, пророците. Когато Бог трябва да съобщи нещо много важно на човешкия род и на църквата, той винаги намира свой инструмент, това е пророкът, и тогава се казва, Бог няма да извърши нищо, без да съобщи това на своите пророци, на своите слуги. И така, пророкът е Божият говорител между него и хората. Но следващия момент, който трябва да разгледаме, е как общуват Божият дух с пророкът. По какъв начин Бог общува с пророкът?
Но това четем в книгата Числа, в 12 глава, 6 до 8 стихове. И рече Бог: слушайте сега думите ми. Ако има пророк между вас, аз, Господ, ще му стана познат чрез видение. На сън ще му говоря. Но слугата ви Моисей не е така поставен. Той е, който е верен в целият ми дом. С него аз ще говоря уста с уста, ясно, а не загадъчно. И той ще гледа Господният образ. И така, Бог казва, че той ще действа и действа чрез пророците, чрез видения и сънища. Има един още по-пряк контакт, това, което той е правил с Моисей, лице с лице. Но ние ще говорим за пророците, за които се говори в Свещеното писание. И така, сънища и видения. Просто пророкът вижда различни картини, чува различни обяснения. Просто връзката с околния свят, ако започне да действа Святия Дух в него, връзката с околния свят се разкъсва. Той вече няма връзки като че ли с околния свят, който го заобикаля, не чува нищо и не вижда нищо от околния свят. И той приема информация от един по-висш свят, именно от небесният свят. И тогава Божия Дух му показва различни картини, дава му различни обяснения. Това може да стане в будно състояние. Там Бог може да направи по време на сън, на съновидение и така нататък. Но тук трябва да бъдем, драги приятели, много внимателни. Какво представляват сънищата? Сънищата могат да бъдат от три източника. Най-напред, обикновени неща така в живота ни, силни впечатления, емоционални преживявания, онова, което сме видяли, чули, чели, често пъти по време на сън, ни се явяват тези неща. Вторият източник всъщност е Бог. В много рядки случаи Бог може да ни даде някакъв сън, за да ни помогне, да ни внуши истината, да ни обясни някои неща, да ни предпази от някои неща. Но има един трети източник, това е Сатана. И той понякога, доколкото Бог му позволи, може да натрапи някои фалшиви учения, някои заблуди, да ни оплаши и така нататък. Но трябва да кажем, че може би 95 на 100 от сънищата ни нямат нищо общо нито с Бога, нито с Сатана. Това са различни преживявания, психологически моменти, емоционални преживявания и така нататък. Затова не трябва да обръщаме много внимание на сънищата. Ето какво ни казва Еклесиаст 5 глава, 7 стих. Книгата Еклесиаст 5 глава, 7 стих. Защото макар да изобилват сънища и суети и много думи, ти се бои от Бога. Някои хора просто се хранят със своите сънища и във всички свои сънища виждат някакви предсказания, някакви важни неща и така нататък. Изобщо не бива да обръщаме твърде много внимание на сънищата. Сънища, които идват от Бога, те се повтарят често пъти и те правят много силно впечатление. Те са просто съновидения, даже в полубудно състояние. Но, за да бъдем внимателни с сънищата, трябва да внимаваме всичко това, което наблюдаваме. Продължаваме. В кои исторически епохи действа пророческия дар? Действал и действа пророческия дар. Най-напред в старозаветните времена, чрез каноничните и неканонични пророци, Бог е говорил на човешкият род, на Божият народ, на целия свят. Казваме канонични пророци, каноническите пророци са тези пророци, които са оставили някаква книга в канона на Библията. Например, Моисей в Петокнижието, пророк Исаия, неговата книга, пророк Еремия, евангелист Матей, който е написал Евангелието. Това са каноничните пророци, но е имало и неканонични пророци,
Това са пророци, които не са оставили никаква книга в канона на Библията. Например, пророк Илия, пророк Елисей, Натан и така нататък. И така Бог е действал чрез каноничните и неканонични пророци, за да предава своите вести, своите поучения, своите съобщения. Затова трябва да четем Библията редовно, брати и сестри. След това, в новозаветни времена, Бог също е имал пророци. Ето, четем в първото послание на апостол Павел към коринтяните, в 12 глава, 28 стих. И Бог е поставил някой в църквата да бъдат първо апостоли, второ пророци, трето учители и така нататък. Най-висшата длъжност в църквата е апостолството. На второ място идват пророците. Първо апостоли, второ пророци. Така че и в Новозаветната църква е имало пророци, например в книгата Деяния на апостолите, в 13 глава, първият стих се изговаря по именно някои пророци. А в Антиохийската църква е една от най-големите ранни християнски църкви, където за първи път вярващите се наричат християни. В Антиохийската църква имаше пророци и учители. Варнава, Киринеецът, Манаин и така нататък. В Новозаветната църква е имало пророци, чрез които Бог е съобщавал своите вести, Бог е говорил, Бог е получавал. Добре, ние питаме, до кога ще има пророци? До кога? Ще прочита сега един текст от посланията на Павел, който показва, че пророци ще има в Божията църква до края на благодатното време. Това всъщност е посланието към ефесяните в 4 глава, от 11 до 13 стихове. И той, Бог, даде едни да бъдат апостоли, други пророци, други пък благовестители, а други пастири и учители, за делото на служението, за назиданието на Христовото тяло, с цел да се усъвършенстват светиите, докле всички достигнат в единството на вярата и на познаването на Божия Син в пълнолетно мъжество, в мярката на ръста на Христовата пълнота. Но това няма да стане преди краят на благодатното време. До края на благодатното време ще има пророци в Божият народ. Сега ние питаме, дали пророческият дар действа само над мъже или пророческият дар може да действа и на жени? В Стария Завет ние намираме имената на някои жени. Мариан, сестрата на Мойсей, тя е била пророчица Олга, Девора, посочени са тези. В Новия Завет са посочени 4 дъщери на дякон Филип, които са били пророчици и така нататък. От всичко това ние разбираме, че пророческият дар действа не само над мъже, но и над жени. Когато предстоят важни събития в спасителния план, тогава Бог използва пророци, за да съобщи това на човешкият род. Можем да вземем 2 случая. Примерно, предпотопният свят. Бог потърсва един пророк и този пророк е Ной. И 120 години преди това грандиозно събитие, което обхваща цялата планета, Бог съобщава чрез пророк Ной онова, което възнамерява да направи с тогавашния свят. Или при първото идване на Христос. Бог потърсва подходящ човек и този подходящ човек е Йоан Кръстител, който подготвя еврейският народ за идването на Исус Христос, за неговото рождение, за неговото първо идване. И сега можем да кажем, кои са съдбоносните събития, свързани с края на световната история, с тройната ангелска вест и следователният съд. Бог потърсва също подходящи хора, чрез които да съобщи своите велики намерения, т.е. в наше време, вече в така нареченото последно време,
пророчески, както бяхме казали в една от беседите, така нареченото последно време започва да тече след 1898 година. И действително Бог определя двама души. Спира се на двама мъже. Хейзън Фос и Уилям Хой през 19 век и им дава видение, които те трябва да съобщат на Божият народ. Уилям Фой публикува виденията си и до края на живота си остава верен Божий служител. Но Ейсън Фос чрез една страшна душевна борба решава да не съобщи видението на Божият народ. И всичко това е било недостатъчно за това. След това Бог потърсва един друг инструмент, един от най-слабите инструменти. Той се спира на 17 годишно момиче Елън по баща Уайт. Елън Уайт. Тя е родена 1827 година в малкото градче Гуархам, щата Мейн. В 1846 година тя сключва брак с Джеймс Уайт. Има 4 сина, от които най-малкият и най-големият умират. Да, посвещава целият си живот на Божието дело. Работи като говорител на Бога в 3 континента – Америка, Европа и Австралия. Написала е многотонна литература. В резултат на около 2000 видения през целия си живот. Тя умира на около 88 годишна възраст през 1915 година. Така, ние имаме 53 тома от нейното перо. На английски, разбира се. Това е най-голяма част от тях. Благодарим на Бога. Те са преведени на български език и освен тези 53 тома, още около 4500 статии, публикувани в различни списания. Но преди да разгледаме по-обстойно нейното дело, трябва да видим какъв е библейският изпит за пророческа дейност. Защото Библията ни казва, че е имало и много фалшиви пророци. И ще има винаги до края на земната история, ще има много фалшиви пророци. Но кои са белезите на истинският пророк? Най-напред ще разгледаме външните белези, телесните феномени. Това четем в книгата на пророк Данаил в 10 глава. Трябва да видим какви са тези белези при истинските Божии пророци. Какви са? Даниил е един от най-великите пророци на цялата световна история. Ето, четем, той сам обяснява това в 10 глава от 8 до 11 стих. И тъй аз останах сам да видя това голямо видение, от което не остана сила в мен, защото енергията ми се обърна в тление, да останах безсили. Чух обаче гласът на думите ми и като слушах гласа на думите му, аз паднах на лицето си в несвяст, с лицето си към земята. И ето ръка се допря до мен, която ми тури разклатен на коленете ми и на дланите на ръцете ми и рече ми: Данаиле, мъжо възлюбени, разбери думите, които ти говоря и стой прав, защото при тебе съм изпратен сега. Когато ми изговори тия думи, аз се изправих разтреперан. И след това, нека прочетем в 16 и 17 стихове от същата глава. И ето един подобен на човешки син се допря до устните ми. Това е всъщност Христос. Тогава отворих устата си, да говорих като рекох на онзи, който стоеше пред мен: Господарю мой, от видението болките
ми се върнаха и не остана сила в мен. Защото как може слугата на този мой господар да говори с тоя мой господар, понеже веднага не остана никаква сила в мен, та и дишане не остана в мен. Тогава пак се допря до мен нещо като човешки образ и ме подкрепи и рече: не бой се, мъжо възлюбени, мир на тебе, крепи се, да, крепи се. И като ми говореше, аз се подкрепих, рекох: нека говори господарят ми, защото си ме подкрепил. Ето тук имаме видението на един от най-великите пророци на всички времена, Данаил. Кои са тези телесни феномени? Най-напред той губи просто естествената си сила и пада долу, като че ли той самият казва това, като че няма никаква сила. След това губи не само своята енергия и сила, но губи и дишането. Той казва: и дишане не остана в мен. Пророкът по време на видения не диша. В Числа 24 глава се казва, че пророк Валаам, очите му са били широко отворени, пророкът е с ясно отворени очи, а не жуми както разните спиритически феномени, които говорят с затворени очи. Значи това са трите телесни феномена. Първо, губи естествената сила и изпада. След това Бог го изправя. Второ, по време на видение не диша, сърцето нормално тупти, но той не диша и действа, но няма никакво дишане. Пророкът пада по очи на земята. И трето, пророкът има ясно отворени очи, отправени в посока на видението. Но за нас по-важни са вътрешните духовни белези, драги приятели. В съгласие с основните учения на Библията, книгата на пророк Исаия в 8 глава 20 стих, Исаия 8 глава 8 стих, нека прибегнат при закона и при свидетелството. А ако не говорят според това слово, наистина няма зазоряване за тях. Първият основен духовен белег е, че ученията, които пророкът предава, трябва да бъдат в пълно съгласие с основните учения на Библията. А ако пророкът говори някои неща, които противоречат на основните учения на Библията, той не е истински пророк. В никакъв случай. Вторият белег. Божият пророк трябва да възвеличава Исус Христос, а не себе си. Ето това четем в първото Йоаново послание, 4 глава, 1 до 3 стих. Възлюбени, не вярвайте на всеки дух, но изпитвайте духовете дали са от Бога, защото много лъжепророци излязоха по света. По какво да ги познаваме? Вторият стих казва: по това познавайте Божия дух. Всеки дух, който изповядва, че Исус Христос дойде в плът, е от Бога. И никой дух, който не изповядва Спасителя, не е от Бога. Това е духът на Антихриста, за когото сме чули, че иде и сега е вече на света. И така, истинският пророк трябва да възвеличава и прославя Исус Христос, а не себе си, както казахме вече. Третият белег на истинският пророк. Животът на пророка трябва да бъде морален живот и съобразен с Христовите принципи. Това четем в Евангелието от Матей, в 7 глава, в 15 до 20 стихове. Пазете се от лъжливите пророци, казва Исус, които дохожат при вас с овчи дрехи, отвътре са вълци грабители. По какво да ги познаем? Той казва: от плодовете им ще ги познаете. Бере ли се грозда от тръни или смокиня от репей? Също така, всяко добро дърво дава добри плодове, а лошото дърво дава лоши плодове. Не може добро дърво да дава лоши плодове и обратното. Всяко дърво, което не дава добър плод, отсича се
и се хвърля в огъня. И тъй, по плодовете им ще ги познаете. Значи, животът на пророка трябва да бъде съгласен с Христовите принципи, трябва да бъде чист и морален. И един четвърти духовен вътрешен белег, пророчеството, което той представя, трябва да се изпълнява. Ако едно пророчество не се изпълни, значи пророкът не е Божий пророк. Това четем в книгата Второзаконие, в 18 глава, в 21 и 22 стихове. И ако речеш в сърцето си, как да познаем коя дума Господ не е казал, когато някой пророк говори от Господното име и думата му не се сбъдне, нито се изпълни, тая дума Господ не е говорил. Пророкът не е говорил надменно, да не се боиш от него. Нека сега да видим делото на пророка Елън Уайт. Дали отговаря на библейския стандарт? Ранните видения на Елън Уайт са се произвеждали така, Бог е решил да се произвеждат винаги по време на богослужение. Когато много народ е присъствал, за да има много наблюдатели, много свидетели, по време на богослужение тя е изпадала в пророческо видение и е била обект на стотици очевидци. Когато влиза в видение, тя издава 3 възклицания: слава, слава, слава. Няколко секунди след това тя е като че ли потъва в безсъзнание. После се изправя на крака и започва видението. Погледът ти винаги е бил ясен и ясно насочен към видението, което се произвежда пред нея. Имала е винаги много приятно изражение. Многократни лекарски прегледи. Доктор Кевън, доктор Пън, доктор Браун и още много други пред много публика са я преглеждали и са установявали, че тя не диша. Пулсът бие нормално, но тя не диша. Имало е случаи на пророци, на лекари, на такива лекари, които са извеждали от транс различни фалшиви пророци. Те са се опитвали да направят това и с Елън Уайт. Имало такива случаи. Нашите брати и сестри поканват присъстващ на видението на Елън Уайт един доктор и му казва: докторе, заповядай да провериш нейното състояние. И когато такъв един лекар отива при нея и констатира, че тя не диша, а сърцето й бие нормално, оплашен се обръща и казва: това е вън от моите познания. Аз не мога да остана тук. Просто той се е шашнал. Ако този лекар е инструмент на лукавия, става съединение. Там, където действа Божия дух, в пророка е Божия дух, а в него е сатанинския дух, той не може да издържи и веднага избягва от това място. Имало и такива случаи. Да. Всъщност, ето ви описание на един от свидетелите, именно доктор. Той е бил доктор. От 1874 година той пише така: ние можем да изброим твърде много свидетели. Но, нека да видим какво казва този човек. Виденията на Елън Уайт са били наблюдавани от много хора, вярващи и невярващи. Времето, през което госпожа Уайт оставаше във видение, беше между 15 минути и 3 часа. През това време сърцето и пулсът продължаваха да бият, очите оставаха отворени и изглеждаше да съзерцава далечен обект. Интензивна светлина можеше да бъде доближена внезапно, без да се произведе и най-лекото мигане. Когато госпожа Уайт е във видението, дишането й напълно спира. Този факт е бил проверяван от многобройни свидетели, между които и способни лекари, които не вярваха на виденията й. И беха посочвани от публиката спокоен, достоен и впечатлителен. Нейният вид внушаваше на свидетелите дълбок респект, голяма тържественост.
И така, драги приятели, да не се спираме. Това е едно свидетелство отново на лекари и на много очевидци, на много литератури и така нататък. Но както видяхме, по-важни са вътрешните духовни белези. Тя казва: взех святата Библия и обиколих с моите книги. И тя пише: ако вие бихте познавали Библията, бихте разбирали Библията, моите свидетелства биха били нужни. И тя казва на някои места: моите книги са по-малката светлина, която трябва да ви води към по-голямата светлина, именно към Библията. Ние можем да кажем, че нейната литература не измества Библията. На много места тя казва: Библията и само Библията е единственият източник на истина. Но нейните книги, нейната литература, можем да кажем, е коментар, но малко по-различен коментар. Бих могъл да кажа боговдъхновен коментар на свещеното писание на Библията. Тя представя личността и делото на Исус Христос така прекрасно, както никой друг като че ли не го прави. За Исус Христос са писани много книги. Но доколкото знам, няма по-хубава от нейната книга. Тя на български е Животът на Исус Христос. Тя е просто шедьовър. Прочетете я. Нейната личност просто се губи в тази книга и тя представя Спасителя Исус Христос. Друг духовен белег. Животът е удостоверен от хиляди хора и се подчертава с много така голяма благотворителност и чистота. Пророческите ѝ предвиждания се изпълняват по забележителен начин. Можем да посочим само два класически примера. В книгата Великата борба, в нейната книга Великата борба, тя в Откровение 13 глава, тя казва, че ще дойде време, когато католици и протестанти ще си подадат ръка, ще се обединят. Тя е писала това през 19 век, когато не е имало никакви видими белези за това. Но ето, в последните няколко десетилетия ние сме свидетели на това сближаване на католици и протестанти. Един втори така класически пример. Пак е в Откровение 13 глава. Тя казва, че спиритизмът ще обхване целият свят. Когато тя е писала това, спиритизмът е бил ограничен само в един малък район на Съединените щати. Но с течение на времето тя обхваща цяла Европа и обхваща целият свят дори. И така ние може да кажем, драги приятели, към края на нашата беседа, че Елън Уайт притежава всички вътрешни и външни белези на Божия пророк и тя е всъщност пророкът на последната Божия църква, пророкът на Адвентната църква. И ние приемаме като пророк последният пророк на Адвентната църква. Така може да завърши този библейски час. Само този, който е чел нещичко от Елена Уайт, ще се убеди всъщност в чистотата, в божествеността на всичко, което тя пише. Разбира се, като всички останали пророци и библейските пророци, тя е един човек, който може да сгреши, както и пророците, и каноничните, и неканоничните са грешали, но виденията, които са и дадени, притежават именно тези характеристики. И това е накратко. Бог да ви благослови и много се радвам, че бяхте с мен и заедно размишляваме върху тези неща.